Продължаваме с разговор в студиото. Гости при мен са президента на Федерацията по силов трибой Станислав Стоичков и едни от най-добрите ни състезатели Здравко Серафимов и Ростислав Петков. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Нека започнем разговора с това какво включва силовия трибой. Силовият трибой се състои от 3 движения. Клякане, дигане от лег и мъртва тяга. С тежест. С тежести, да. Това е подобно на дигането на тежести, обаче те са 3 дисциплини. И 3 дисциплини се сумират и се получава вече трибой. Това е най-важно. В отделните движения има и отделни медали. Съвсем наскоро завърши световното първенство, където вие се представихте много силно, нали така? Все пак разкажете ни за него. Отборно в България. Това е най-доброто представяне на България до сега. От 34 държави имаме 5-то място, имаме 2 медала, които е един на Здравко, 3-то място в трибоя, другия на Ростислав, който е реално вице-световен шампион и световен рекордьор за младежи. Това е страхотно представяне, нали? Да, имаме още 2 състезатели, които се представиха доста добре. Робърт Михайлов стана 6-ти и Тодор Василев стана 7-ми. Какви са впечатленията ви от световното? Вие доволни ли сте от своите резултати? Очаквахте ли повече от себе си? На състезател винаги може повече да очаква от себе си. Доволни сме. Важното е, че отидаме за медали и се върнем с медали. Свършихме това, което трябваше да свършим. Реално. Как се насочихте към силовия трибой? Мислите от нас поначално е почнал примерно със свит. Той е най-популярен. В днешно време много хора се занимават с фитнес. И лека по лека, от приятел, примерно аз почна да се занимавам. Моят приятел Борислав Иванов се казва, обаче той вече се отказа. Той дигаше тогава ни в Хасково, нямаме клуб, още тогава, и дигахме за Пловдив 9-9. И нали, в залата си говорим, гледа го как дига. И мене много ми хареса спорта. И почна лека по лека. От колко време се занимаваш? 6 години. А колко медала имаш до момента? Значи имам 3 сребърни медала на европейски първенства и това ми е първият медал от световно първенство. До сега имам още 3 световни, тях се завършвах на крачка от медала 4. А ти как започна? Аз започнах, съм от Свищовско, там едно близко село до Свищов. Имаме отбор в селото и така, как да се зове около по-големите, впечатлен от тях и лека по лека започнах. Не искахте ли да се насочите към вдигане на тежести, примерно? Като цяло тенденциите са за премахване на екипировката, понеже в силовия трибой има една специфична екипировка, която реално ни дистанцира така доста далеч от щангите. Нали? Щангите пак е вдигане на тежести в 2 дисциплини, при нас са 3 дисциплини, но има и специфична екипировка. И тази специфична екипировка се надяваме тенденциите са да бъде премахната, за да се включи в олимпийската програма. Това са нашите големи амбиции, не само нашите, но и в световен мащаб. Какви са очакванията някакво време, кога ще стане олимпийски спорт? Не можем да се вържим с време или да кажем някакви конкретни неща, но се надяваме да е близките 10 години. Все пак ви лично искали ли сте да се занимавате с вдигане на тежести? Опитвали ли сте, защото ми се струва, че не са толкова отдалечени тези два спорта? Много са различни. Различни са много. Единственото еднакво нещо е, че в двата спорта се дигат тежести. Да. Те дори и дисковете са различни, самата щанга, твърдостта на лоста е различен, всичко е много строго индивидуално. В щангите винаги сме имали проблеми с допинг, а ето сега нашите състезатели дори не отидоха на световно първенство, заради тези прословути списъци, които не са изпратени на време. Да. При вас има ли подобни проблеми? И като цяло бориме се доста активно с този проблем. Опитваме се да го премахнем. Имаме своите трудности относно организацията. Знаете, че във всеки един силов спорт допинга, колкото и да се пропагандира това нещо и да се отрича, се използва. Ние лично не го използваме, но има атлети, които се стремат да стигнат до тяхните постижения и често може би употребяват подобни неща. Имало ли е българи хванати с допинг в този спорт? Така, близко минало е имало хванати. Надяваме се за бъдеще да няма. Какво е мястото на България в силовия трибой? И сега от 34 държави на световното първенство се класирахме 5 в отборното класиране, като изпратихме само